Здравейте в ден 6 от 30 дни, 30 полезни навика. Днесният полезен навик ни е 10 000 стъпки минимум на ден. Ето тук пак почваме с днешната загрявка. Ще я забързам, за да не става много дълго видеото и да. След това решихме да се разходим малко. Ето тук отидохме на едно доста чил местенце. Забързо съм го, защото тук седа към 10 на минутки. Да си изям двете коленита, които ядох за закуска. Тук си денса на музиката на слушалките. И общо взето just a chill guy. Ето сега тук си тръгваме да им да свършим малко друга работа. Ето тук сега едно таймлапче на това как аз и брат ми пълним вода за вкъщи от планината. И ето го и днешната доста странна тренировка, бих казал. Тук половин час се мъчих да си играя с този ластик. И тук правим малко лицеви. Тук и днешното хапване. Малко картофки, малко месце и салатка. И денато отива. Това ще бъде за ден 6, утре следва ден 7. Ето ги и калориите за днес. Малко протеинче, малко въглехидратки и много мазно. Ето ми го и скрин тайма за деня. Прекарал съм 1 час в Twitch, това е докато спа, и 1 час в Instagram, което не се го гледам. И нашите стъпки за днес са 11